Добре, благодаря ви. Довиждане. Продължаваме нататък с гласовете ви чувам. Така, нека да видим едно видео, което редакторите на предаването твърдят, че трябва да излучим, преди да започне изказването ви на 9151255. Ти си въоръжен? Защо си въоръжен? Какво се пазиш? Да се пазиме. Какво се пазиш? От тия хора, които искат да ни нападат. Покажи с това, покажи ни с какво си въоръжен. Да. Нищо, това е... Ти защо си въоръжен? Това е на Бин Ладин, таковото, на Бин Ладин това. Ако влизат тук вътре в квартала, ще им чешем главите. Да знаят. Няма да допускаме тази грешка. Няма да позволяваме. Баб, какво е? Това е автомат. Няма да позволяваме. Ма това наистина е автомат. Наистина е, да. Наистина е. Аз наистина видях. Наистина. Това наистина е автомат. Наистина е автомат. Ако дойдат ние с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме кланица. Какво ще направиш? Ще реже глава. Те са 3000 човека. Айде да влезат тук да видим. Ние ако тръгнем 50 000, кой ще ни фане? Джамията, ако е запален, значи ние сме запалени. Заради ние. Да знаем, тук ще стане голяма война. До сега ние живеехме като братя. Не обредяхме нищо. Няма българи, няма турци, няма цигани. Бяхме едно. Но, щом те сега така тръгнаха, от тази нощ, от тази дата, от този ден, ние тръгваме обратно. Почваме, ние както си искаме, така ще го направим. Какво ще направиш? Прав си! Какво ще направим? Значи,